доказателство, че такъв разговор се е случил? Какво доказателство? Представете следната ситуация. Вашия съсед влиза крадец. Вие го виждате, Баба. идва полиция и ви казва, Баба. пускате крадеца, вие какво правите в чуждо жилище? И започва следствие по вас. Баба. Ние се намираме сега в такава ситуация. Кой бил записан? Баба. Ами, това ако е вярно, че записан бившия премиер в туалет, извинявам се за сравнението, това значи ли, че той така с някой чув в туалет? Това значи ли, че той дори не разбира какво казва. И ето моето предложение към тях. Това е достойното поведение. Вие сте създали една невероятна каша в държавата и обществото. Баба. Кажи, мамо, баба. Глупостта да не кажа, може би е силна дума. Не го занимава с политика. Хвърляте ни обещания, които сме ги слушали вече дълго време. Въпросът е дали или